Последна 20 обещавам. Една 20 по-късно. И какво правим сега? За крадец сте, ставаш сине, ти си водала. Дай парите, кучко! Къв е този чорап, бе, бълък? От майка ти е, с нощи ми го даде. А не искаш ли едно кредитче с тънка лихва? Къв кредит? Само срещу лична карта. Тебе, вземи. Дай да видим. Копеле, ако ще е да си Борисов, няма как да ти дам кредит с тия казина и тия запори. Полиция! Ще ми гонят с каперите на 10 лева. Ма, след малко кумбата е на лайв. Да, и вие няма да го гледате днеска. Наши се и той. Аре, бегайте. Вижте какво конфискувахме от тъмно. Да го еба, това са весели близалки, те са ми от любимите. Много са яки. Така, кой от вас прасета долни ми открадна близалката? Копеле, лихваря каза, че е тук. Нали уж му върна парите? И ти игра. Ма не на 10 лева братката. Да бе, да го духаш. Лихварето! Какво искате, бе, копелета? Нямаме кинти. Не иска да върже. Какъв е проблема? Взели са пари от лихваря. Ще ни помогнете ли? Ще измислиме нещо.